Исполняла мы миссию. Миссия это наша миссия. The one that lives depend on. Миссия, the one that lives depend on. The one that's unlocking new energy sources. Or the one that's uncovering new locations. Whether it's on the front lines, at sea, in the air, in cyberspace, или в киберпространстве и космоса. Ние сме на предната линия в науката. Вашата мисия е да защитавате себе. Ние знаем, че милиони по света разчитат на нас да построим невъзможно, да открием немислимото, да измислим пътя, който трябва да извървите. И да осигурим инструменти, които ще ни се приятват, когато тръгвате до него. Да изобретяваме, установяваме и решаваме проблеми, бързо и надежно. Защото ще разбираме работата и знаем как да я свършим най-добре. Не само да припасяваме условия и да стигнем, за да ви разберем и да чуем от какво имате нужда и да ви приберем дома, безопасно. Всяка мисия е експедиция към най-напредничавите решения, както за нашите клиенти, така и за Lockheed Martin.